Може би мислите, че сте бедни. Но наистина ли е така или може би вашата бедност е много по-дълбока, отколкото си представяте? Повечето хора измерват богатството си според доходите си, според колата си, според адреса си, според марката на дрехите си или според ресторанта, в който са били миналия петък. Но стоицизмът ни учи да измерваме по друг критерий колко ви е необходимо, за да се чувствате пълноценни. Днес ще откриете къде точно се намирате. Но не само в статистиката. Да отидем подалеч, да прекосим вековете. Защото освен да разберете дали сте от клас С, Б или А, ще откриете и къде бихте били в света, ако живеехте в древен Рим. Може би сте простолюдин, войник, уважаван търговец или може би роб. И преди да продължим едно важно уточнение, през това видео ще видите няколко примера с цифри и финансови стойности. Те са базирани на реалността в Латинска Америка. Но не се фиксирайте върху валутата или страната, използвайте стойностите като символична референция и приложете идеите към собствената си реалност. Същността е универсална дори и цифрите да се променят. Сега поемете дълбоко дъх и погледнете реалността си със стоически поглед, защото истината може да боли, но само тя освобождава. Клас F – невидимата мизерия, оцеляване на ръба на пропастта. Ако живеете с по-малко от 218 на месец, точно така 218, тогава не сте просто бедни. Вие сте под прага на крайната бедност. И според съвременните прогнози, това означава, че принадлежите към клас F група, която не винаги се отчита в статистиките, но която съществува в милиони в периферията на обществото. Без постоянен дом, без минимална храна, без личен живот, без бъдеще, без избор. За тези хора финансовото планиране не съществува. Думата инвестиция звучи като жестока ирония, защото всеки цент се използва, за да не умреш днес. В древен Рим тази група би съответствала на градските роби или освободените бедняци, които скитаха по каменните улици в търсене на остатъци защита или някой покровител, който да ги приеме. Животът им не принадлежеше на тях самите. Телата им – да, но съдбата им – не. А най-жестокото, повечето от тях не са избрали да бъдат тук. Дошли са от глада, от изоставянето, от инциденти, от родители, които също са родени без земя. Няма спестявания, няма надежда. Има само един цикъл на оцеляване, който се повтаря. Но стоиците виждаха в тези крайни моменти истина, която другите пренебрегват. Добродетелта може да се роди дори от болката. Епиктет, един от най-великите стоици, сам е бил роб. И въпреки, че нямал пари, свобода, статус, той постигнал вътрешна свобода. Това доказва, че външното състояние не определя съдбата, но може да оформи пътя ти по брутален начин. Ако сте на това ниво, първата битка не е срещу пазара, нито срещу инфлацията. Тя е срещу отчаянието. И това, което стоиците биха казали е: не се предавайте на хаоса. Започнете с това, което можете да контролирате, дори ако днес контролът се ограничава до чаша вода. Клас Е – тежестта на почти когато да живееш все още означава да се съпротивляваш над абсолютната мизерия, но все още дълбоко уязвимия клас Е. Хора, които живеят с по-малко от 1087 на месец. Те не са под моста, но понякога са на една сметка за ток разстояние от това да се върнат там. Може би имате покрив над главата си, печка, матрак. Но всеки един от тези предмети е под заплаха, защото наемът може да изтече, газът може да свърши, храната може да липсва, а работата е нестабилна. Ако днес загубите работата си, нямате матрак, няма резерви, няма подкрепа. В древен Рим бихте били маргинализиран плебей, свободен, но обграден от несигурност. Невидим гражданин в решенията на империята, без собственост, без сенат, без земя. Само със собствените си ръце, за да се борите. И тук е стоическият парадокс: колкото по-нестабилен е животът, толкова по-необходим е самоконтролът. Именно в тази класа контролът над импулсите трябва да бъде по-голям. Защото дългът не е просто грешка, той е присъда. Неизпълнено желание не е разочарование, то е заплаха за оцеляването. Според оценки, клас Е не успява да спести нищо, нито 1%.
Парите влизат и изчезват. Всеки месец нова спешност изразходва всичко. Но дори тук има разлика между онези, които се борят да излязат, и онези, които се примиряват. Стоикът не се примирява. Той наблюдава, устоява и преди всичко не се заблуждава. Той знае, че не е нужно да живее в страх от утрешния ден, ако успее да спести 10, ако успее да спести 20. Защото истинската революция на това ниво не започва с допълнителен доход. Започва с промяна в мисленето. Не приемам, че животът ми е само това. Клас Д. Тежестта на крехката структура, когато оцеляването вече е постижение. Можете да живеете с между 1087 и 2403 на месец. Може би имате ток, вода, интернет. Може би живеете в прост дом. Плащате наем. Купувате месо от време на време. Водите детето си на частен лекар веднъж годишно. И все пак чувствате, че виси на косъм. Вие принадлежите към клас ТСА и колкото и да звучи по-малко лошо от това да си нещастен, истината е, че това е класът, който страда най-мълчаливо. Защото изглежда стабилен, но не е. Той оцелява с минимална структура, но с максимална емоционална уязвимост. Тук доходът позволява закуска, обяд и вечеря, но не позволява непредвидени разходи. Една сметка повече, уволнение, медицински преглед и замъкът се срутва. Мнозина имат мобилни телефони, достъп до интернет, но нямат време, яснота или душевно спокойствие, за да изградят нещо трайно. Ако бяхте в Древен Рим, щяхте да сте градски работник, свободен работник, който живее в най-гъсто населените и бедни райони на града, съжителствайки с постоянна нестабилност. Имахте дом, но не и собственост. Имахте работа, но не и перспективи. Не бяхте беден, но винаги живеехте на ръба да станете такъв и може би най-лошото за тази класа е именно това илюзията, че всичко е поне малко. Тук започва да ви дразни желанието. Витрините започват да ви привличат. Кредитната карта се превръща в капан, защото заплатата е ниска, но ви позволява да купувате. Само че не ви позволява да грешите. Средните спестявания на тази класа са между 1% и 3% от дохода. Това означава, че ако успеете да спестите 50-70 на месец, сте над средното. Това не е малко. Това е вик за автономност сред хаоса. Защото системата иска да останете тук. Иска да мислите, че така трябва да бъде. Че това е, което има. Стоикът на това ниво не се преструва, че е добре. Но и не се предава. Той превръща малкото, което има, в ритуална сила. Не гледа към това, което няма. Фокусира се върху запазването на това, което има, и върху това да не продава бъдещето си за двудневна удовлетвореност. Ако сте в клас Д и имате някакви спестявания, някакъв контрол, някаква съзнателност, вече сте много напред. Но все още сте на бойното поле. И първата стъпка, за да излезете от тук, е да откажете конформизма, който са ви наложили. Клас С2. Скъпата надежда, упорита работа и началото на свободата. Печелите между 2403 и 3980 на месец. Може би вече сте финансирали нещо, може би имате кола, може би живеете в популярен, но сигурен квартал, имате енергия, имате цели, имате сметки за плащане. И постепенно започвате да мечтаете за повече. Вие сте в клас С2, точка на прелом, ниво, което за мнозина вече е синоним на издигане в живота. Но тук опасността е друга, скокът е по-голям от краката ви. В Древен Рим бихте били обикновен войник или може би добре поставен селянин. Вече не разчитате на милостиня. Вече не живеете от късмет. Имате работа, местен респект, може би малко имущество, но все още сте далеч от елита и знаете това. Големият риск за клас С2 е да объркате достъпа с изобилието. Можете да си купите нов мобилен телефон на изплащане, но това ще ви обвърже за месеци. Можете да излезете на вечеря, но това може да забави плащането на наема ви. Свободата започва да изглежда възможна, но само ако не се поддадете на импулсите си. Според оценки, тази класа спестява между 5% и 10% от доходите си. Ако доходът ви е 3000 и спестявате 300, сте над средната за страната. Вече имате резерв, с който да градите. Но трябва да направите избор, ще приличате ли на тези, които печелят по-малко, или на тези, които вече инвестират разумно. Стойка тук разбира, че това е територията на изпитанието.
Тук трябва да бъдете посилни, защото желанията викат посилно, колегите купуват повече, съседите се хвалят. Социалните мрежи ви казват, че заслужавате да се наслаждавате на живота. Но въпросът е на каква цена, ако живеете сам плащате сметките си и все пак успявате да спестявате поздравления. Но не забравяйте, илюзията за напредък е това, което задържа повечето хора. Не става въпрос само да печелите повече. Става въпрос да запазите контрол дори когато светът ви казва, че можете да се отпуснете. В клас C2 свободата е възможна, но само ако вървите с осъзнатост. Ако успеете да кажете не, сега по-късно ще можете да кажете да на живота, който наистина искате да живеете. Клас C1. Опасната зона на комфорта, стабилност, която може да се превърне в затвор. Печелите. Между 3980 и 7017 на месец. Може би живеете в среднокласов квартал. Плащате по скъп наем, имате кола на лизинг, имате здравна застраховка и излизате да ядете навън през уикендите. Може би дори инвестирате малко. Вие принадлежите към клас C1, така наречения нисък среден клас, който парадоксално е мястото, където много хора вече се чувстват в играта. И точно за това тази група живее в опасна илюзия, че не е нужно да се променя. В Древен Рим би бил уважаван търговец или стабилен занаятчия, някой, който има свой дом, свой бизнес и известен престиж в общността. Но все пак зависиш от всеки икономически цикъл, от всяка политическа промяна, от всяка благосклонност на съдбата, за да поддържаш всичко да функционира. Истината е, че тук започва нов затвор. Затворът на сравнението. Вече не сте бедни, но и не сте богати. Намирате се между два свята. И егото започва да говори. Започва да ви шепне, че заслужавате същото като шефа си, че можете да си смените колата, че можете да пътувате като другите. Тук е мястото, където стоикът трябва да покаже присъствие, защото в този диапазон доходът позволява луксове, но луксът отнема свободата. Стоиците учеха да не се заблуждаваме с видимите удоволствия. Те знаеха, че най-големият отрова е тази, която идва под сладък вкус. Можете да спестите между 5% и 10% от дохода си. Това означава да спестите между 200 и 700 на месец. И ако сте постоянни вече, можете да си създадете солиден резерв за спешни случаи, да започнете да инвестирате стратегически и дори да предвидите спокойна пенсия. Но това ще се случи само ако плувате срещу течението. Защото светът около вас ще ви тласка нагоре, към консумация, а не към съзнание. Ще ви казва, че можете повече, че е време да се изкачите. И може би ще се изкачите. Но да се изкачите без баласт означава да паднете посилно. Стойкът тук знае, че истинското богатство е да останеш стабилен, когато другите се губят в ентусиазма. Той не купува това, от което няма нужда. Не доказва нищо на никого, защото знае, че ако живее просто сега, ще може да живее свободно по-късно. Клас B2 – завидното удобство, което все още не е свобода. Ако месечният ви доход варира между 717 и 12 вече сте в средната класа. Имате достъп, имате комфорт, имате избор. Вероятно ходите в добри ресторанти, имате качествена здравна осигуровка, пътували сте в чужбина и имате финансови резерви, макар и скромни. Вие принадлежите към клас B2 и може да ви се струва, че вече сте спечелили. Но тук се крие една нова илюзия, че това ще продължи завинаги. В Древен Рим бихте били добре платен центурион, малък земеделски собственик или уважаван бюрократ. Бихте имали влияние, стабилност и живот много по-добър от този на мнозинството. Но все пак бихте били подчинени на системата. Все още бихте зависели от политиката, късмета, услугите. Не бихте били патриции. Нямаше да имате място в Сената. Да щяхте да имате добра заплата. Но не и пълна автономия. Проучвания показват, че тази класа може да спести между 15% и 25% от доходите си, т.е. между 1500 и 2500 на месец. Ако започнете на 25, можете да натрупате стотици хиляди до 35. Но колко хора правят това малко? Защото егото вика посилно от разума, а когато доходът расте, расте и стандартът. Къщата става по-голяма, колата е по-хубава, училището на децата е по-скъпо, пътуванията са по-дълги
И с това маржът изчезва. В този момент стоикът трябва да бъде радикален, да не се впечатлява от собствените си печалби. Защото много хора печелят добре, но не спестяват нищо. И в деня, в който загубят работата си, всичко се срива заедно с нея. Съвременният стоицизъм ни учи, не доходът определя истинската ви класа, а способността ви да устоявате на потреблението. Да контролирате желанията си, да превръщате заплатата в капитал, а капитала във време. Ако сте в клас Б2, не сте далеч от пълната свобода, но за да я постигнете, ще трябва да отхвърлите песента на сирените на статуса. Ще трябва да живеете с по-малко, отколкото можете. И да помните, че колкото по-висока е позицията, толкова по-голям е падението. Освен ако основата ви не е изградена от съзнание. Клас Б1, илюзираната, елита, когато успехът саботира предпазливостта. Печелите между 12 683 и 28 240 на месец. Ходите в най-добрите ресторанти, пътувате до международни дестинации. Имате ипотека за къща в престижен квартал. Познавате влиятелни хора, купувате каквото искате и понякога това, от което нямате нужда. Вие принадлежите към клас Б1, считан за висша средна класа. Повечето хора около вас ви виждат като успешен човек. Но въпросът е наистина, ли сте такъв? В древен Рим бихте били екваст, член на неблагородната елита, богат, влиятелен със собствен бизнес, имоти и признание. Но също така бихте били човек, който живее в периферията на централната власт. Близо до Сената, но не и в него. Уважаван, но заменим. И тук стоицизмът става още по-необходим. Защото когато животът започне да ти предлага всичко, е по-трудно да кажеш не. И именно в тази класа много хора се губят, не поради недостиг, а поради излишък. Егото тук се чувства в правото си да покаже всичко, което е постигнало. Колата на годината, швейцарският часовник, скъпото вино, къщата с басейн, пътуванията, публикувани в реално време. И заедно с това идва и вътрешната празнота, защото всичко това трябва да се поддържа на всяка цена. Според оценки, хората в тази група успяват да спестят между 15% и 25% от доходите си, което представлява между 2000 и 7000 на месец. Достатъчно, за да си изградят независимост за няколко години. Но много от тях не го правят, защото стандартът на живот расте заедно с доходите. И свободата парадоксално се отдалечава. Стоикът знае, че изкушението на лукса е по-опасно от болката от недостига, защото недостигът учи, но излишъкът заблуждава. Той не измерва стойността си с колата в гаража, а със спокойствието да живее без страх да загуби всичко. Ако сте в клас Б1 и все още нямате стабилни резерви, солидни инвестиции или контрол над финансовите си навици, знайте, видимата победа може да прикрива бавна загуба. И светът няма да ви предупреди за това, той ще аплодира, докато вие потъвате. Клас А. Сенаторите на настоящето, богати, мощни и все пак уязвими СЕС над 28-240 на месец, влизате в клас А, икономическата елита на страната. Те са по-малко от 3% от населението. И може би печелите 30 000, 50 000 или дори 100 000 на месец. С това си купувате време, комфорт, статус. Имате достъп до всичко, което пожелаете. Но, достатъчно ли е това? В древен Рим би бил патриций, сенатор или елитен земевладелец. Би имал земи, армии, роби, влияние върху законите. Би имал власт и с нея отговорността да не се корумпираш. И тук е мястото, където съвременният стоик трябва да бъде потвърд от всякога. Защото колкото по-високо е нивото, толкова потънка е нишката, която поддържа всичко. Падането, ако дойде, е опустошително. И не липсата на пари ще събори съвременния патриций, а липсата на добродетел. Статистиките показват, че дори в тази класа 65% от семействата са задлъжнели, а 146% имат просрочени дългове. С други думи, дори върхът не е имунизиран, защото за мнозина да печелиш много не означава да владееш парите, а само да ускориш темпото на зависимостта. Добрата новина е, че тук има достатъчно място за свобода. С осъзнатост е възможно да се спестят 9000 на месец, да се инвестират 20 000 на година, да се натрупа милионно състояние за кратко време.
И поважното да се използва това състояние като инструмент за време, не като маска за статус. Стойкът в разцвета на богатството си помни, че всичко е мимолетно, че богатството сменя собствениците си, че тялото устарява и че привързаността е златна затвор. Той не се страхува от недостига, защото живее така, сякаш той може да настъпи и е подготвен. Ако сте тук, поздравления, но не се заблуждавайте. Да бъдеш от класа А не означава да си над останалите. Означава да имаш рядък шанс да изградиш наследство или да го пропилееш в името на егото си. И както учеше Епиктет, не нещата ни разстройват, а преценките, които правим за тях. Може би сте богат, но ако не овладеете желанията си, ще останете роб, само че с дизайнерски дрехи. Сега, след като видяхте всички социални класи, спрете и помислете в коя сте вие всъщност. И поважно от това на какво ниво на съзнание сте в тази реалност, може да сте в клас D и вече да сте натрупали резерви. Може да сте в клас А и да нямате нищо, освен дългове и суета. Може да сте простолюдин отвън и стойк отвътре. Или може да живеете като модерен сенатор, но окован от желания, които не контролирате. В Древен Рим постовете се наследяваха, но мъдростта се печелеше. Днес социалният клас може да бъде наложен. Но философията, тя е ваш избор. И според стоиците, който владее себе си, вече е по-богат от всяка империя. Ако сте стигнали до тук, то е защото търсите нещо по-голямо. Яснота, цел, власт над себе си. И това вече е първата стъпка. Оставете в коментарите в коя класа се намирате и каква би била позицията ви, ако живеехте в Рим. А ако искате да видите още видеоклипове, като този с дълбоки размисли, реални сравнения и мъдрост, която преминава през вековете, абонирайте се сега и споделете с някой, който се нуждае да излезе от балона. Богатството е преходно, външният вид мами, но характерът, той остава. И истинската свобода е тази на онези, които са се научили да живеят с по-малко, да мислят с повече и да действат съзнателно. До следващия път.